Милена Димова, състезателка на Марица Пловдив, веднага след победата над Апple Перник с 3-0 от междинния дял в Националната волейболна лига. Честита победа, как ще коментираш този матч и твоето участие в него? Благодаря. Очаквахме този матч. Като всяко начало гледахме да сме по-концентрирани, защото тези матчове се играят доста трудно. Всички взеха участие. На мен ми се стори, че имаше известно подценяване в самото начало на матча, вярно ли? Не мисля, че е подценяване, не бяхме толкова концентрирани. А на какво се дължи това? Не знаеш. Твоето участие, доволна ли си в своята игра? Винаги може и повече. Мисля, че не бях на нивото изобщо. Как ще коментираш изобщо представянето на Марица през сезона до сега? За сега сме първи, надявам се и така да остане. Добре, пожелавам ти го. Желая успех на си.